Здравейте, хора! Аз съм Тигър от Мадагаскар. Това е Хобитиви, част 5. Сега ще да започнем с Хобит. Ето, влезнах в програмата. Пишете на английски play.mob.org и ви излиза програма да стелите игрите безплатно. Ето, ще напиша една джитяка и да видим. Ето, Ето. GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 3 и още други. Аз ще изтегля GTA 3. Ето ги снимките. И от тук го теглим. Тук пише Android 2.2 and Hiker.v 1.4 8.9 мегабайта 13.1 мегабайта. Аз се го стегля за 8.9 мегабайта. Изтегля се. Ето, вижте. Готово, изтегли се. Сега ще го изтегля. Ето, инсталира се. Готова е GTA 3. Ето я. Знете, но трябва да пусна за малко пауза. Бях до туалетна и продължавам. Знете, но трябва да се правят много, много неща, настройки и затова няма да снимам как го игра. До скоро и много лайкове!